Здравейте, аз съм Петър. Аз съм кукла за тестване на коли. Работя в Център за изследване на катастрофи с моето семейство. Здравейте. Жена ми е Елена, Митко и малката Яна. Работата ни е да се уверим, че колите, които карате, са безопасни. Колите, които карам, се блъскат отпред и отстрани. Преживял съм стотици катастрофи. Автомобилите, които тестваме, са станали много по-сигурни през годините, но никога не се чувствам в безопасност. Без колана си. Някои хора си търсят извинения, за да не го използват. Нямам нужда от колан, защото не отивам далеч. Нямам нужда от колан, защото въздушната възглавница ще ме спаси. Страх ме е, че няма да мога да си измъкна от колата, ако се случи инцидент. Не търсете извинения. Винаги слагайте колана.